Това ден продължава. Официално вече потвърдена информация. Президентът Румен Радев няма да присъства на клетвата на новоизбраните съдии в Конституционния съд Десислава Атанасова и Борислав Белазелков. Това съобщават от Дундуков 2. Полагането на клетва за спазване на Конституцията на фона на сериозните съмнения за нейното нарушаване е несъстоятелно, се казва още в позицията на президента. Държавният глава не приема думите да противоречат на действията, церемониите да заменят принципите, допъват от прес-центъра на президентството. Въпреки това, церемонията трябва да започне в 11 часа. На място сега от Конституционния съд включваме Стоян Нешев, за да ни разкаже повече. И Стоян, добавям още един въпрос, тъй като от може би 2-3 дни вече се коментира и въпроса, възможно ли е и какво е значението, чисто юридически, дали има значение, неприсъствието на президента, за да бъде отложена клетвата, или се налага пълно отсъствие и на самия състав на Конституционния съд и другите очаквани лица. Здравей! Добър ден от Конституционния съд. Да, това е основният въпрос. Дали клетвата на новите съдии ще бъде провалена, след като президентът няма да присъства на нея. Според различни мнения на конституционалисти, това няма да попречи Десислава Атанасова и Борислав Белазелков да се заклеят. По закон те трябва да положат клетва пред председателя на Народното събрание, пред президента и пред двамата председатели на върховните съдии. Но юристите казват, че присъствието на президента е препоръчително и явяването му няма да бойкотира церемонията по полагане на клетва. Иначе какъв е варианта днес Атанасова и Белазелков да не се закълнат? Първо, ако те пожелаят това сами. Второ, има вариант клетва да няма, ако председателя на Конституционния съд Павлина Панова напусне церемонията. Това мислят юристи, които са специалисти по основния закон. Какво ще се случи, предстои да разберем. Клетвата е след малко повече от половин час тук в Конституционния съд. Благодарим ти, Стояна, за тази информация. Продължаваме да държим връзка с теб и разчитаме наистина на теб през днешния ни ефир, защото в 11 часа излъчваме на живо самата церемония и ще проследим какво на практика ще се случи, дали ще се положи клетвата или ще има още отсъстващи. Преди да се прехвърли